Здравейте, в днескашния епизод ще ви покажем възстановяването на един фар, който принципно е изхвърлен за скрап. Има много тежък удар отзад в корпуса и половината почти го няма. Става въпрос за BMW X5 G05 фейслифтово. Както виждате, стъклото отстрани е счупено, корпуса отзад половината го няма, както казахме вече. Хубавото в случая е, че вътрешностите на фара са здрави. Имаме подготвено стъкло и корпус чисто нови. Ще прехвърлим всичко необходимо вътре, ще затворим фара и след това може да се ползва в някоя нацепена X5. Ето го и фара на X5, вече напълно готов. Сменили сме всичко необходимо, което беше счупено. Проверили сме механиката и диодите вътре, дали всичко е окей, и сме го сгубили. Защото в момента фара е готов за новия си собственик. Ако това видео ви е било полезно и имате подобни проблеми с фаровете, може да ни последвате в социалните мрежи в Instagram, Facebook, TikTok или да звънете на телефона от страницата.